Така, здравейте! Просто загледах и заспах. Много съжалявам. И да. Аре, бабичко, днес ще играем на бабата Грани. Първи ден. Или ден първи. Не знам там какво пише. О, не! Какво се промени от тази игра? Бабицо! Бабицо! Я чакай да я бърна. Питам да я бърна. Ти има нищо. Дано да няма. Защото... вижте само късно. Аз я бъднах буквално. Ето. Добре, не виждам нищо хич. Бабичко? Добре, тя идвала тук. Я проверила. Видяхте ли? О, не, какво е това ви? Абе, мишката. Дано бабичката да не идва. Не. Но не я виждам вярно. Там. Четурче е влезе в терас май. Желявам, че така пилка, но това е четурчето май. О! Оф, има четурче. Май да. Ами не виждам никакво четурче. Краче. Абе, бабичката Грани къде е? Абе, аз верно я бъднах. Съжалявам, че така ми е гласа, но малко съм болничка и да. Кой ли не е болен преди мене? И какво има вътре? Затова ли ти дадох? Я да видя. Аре, ма! Взете ли го, ме? Аре, ма! Я дай малко още да дъхна храна. Аре, Марса, вкусно го. Няма нещо. Тук е. Нищо. Сега къде да се върна? Тук е. Код за вратата. Сега ще опитам всичко възможно за вратата да го правя. Да оправя всички работи. Бутай. Ой. Което е? Част от пушката. Уф, аз мисля вече да правя това всеки ден, за да се уча как да ги пътвам. Защото не за първи път баш това, но трябва. Ако искате да ме видите, просто кажете, но сега за всеки случай ще се покажа, за да ме видите. Ето ме и мене. Това съм аз, да. Но не знам къде да ви оставя, защото камерата ми е тук. Някой ви оставя на баш на камерата ми. Не. Знаете ли какво? Ето тук ще ви оставя. Не, по средата ще ви оставя. Сега малко няма да ме видите, но заради пръста ми. Тук има ли нещо? Не край. Вече на показването. И да. Абе, аз ще го опуснах. Абе, това не ми трябва вече, бе.